Ало, пак замръзна. Него пак си така. Цецка и Иван са най-големите аншет. Най-големите мошенници са. И сега изкарват нещата, че някой ги бил нападнал първи. Кой ги бил нападнал първи? Така. Марая Астро. По-набързичко, че 10 часа трябва да почвам работа. Ало. Аз не замръзвам. Да. Се размръзнала. Светле, за кой говорите, бе? За агитката на бай Иван, на която бай Иван казва: отивате, докладвате, отивате, плюете, отивате, говорите това, отивате, правите онова. Това са хора, които се страхуват от бай Иван. Те са жалки хора. Те се страхуват бай Иван да не излезе да каже нещо за тях, да не се носи лоша слава за тях. Бай Иван управлява една група от едни женички, които са изплашени. Ако е тук Николай Неделчев, да си мине през месенджера личния, пратила съм му там да чете някои неща. Никой не е поп и това го знаят всички. Защо трябва да говорим глупости, защо трябва да дрънкаме глупости постоянно? Някой знае ли го? Попското име знае ли го? Името на шеф мастер знае ли кое е? Че той няма и тапия за това да е готвач. Той няма диплома първо за такова. Изкарал едва курса там с помощта на уж жена му. Той май даже и не е женен. На мене ми каза, че е агент и че всички владици са агенти. И той бил владика. Да, владика. Да, владика. Той е владика, да, и всички абсолютно без изключение са агенти. Няма значение кой е Нико. Няма значение кой е Иван. Аз на Иван не съм отишла да му извадя документи, примерно чрез някой. Напротив, аз съм извадила документи само и единствено, които са разпространени на страниците на интернет, които са налични до всеки, който се интересува. Някои от тях се плащат. Платила съм си, извадила съм ги, взела съм ги. Той бил тъпкач Козинаров. Няма значение коя е Цецка, няма значение въобще кой как е. И все още аз не мога да спа през нощта, защото на мене ми е разбита психиката от всичките тия инвазии, заплахи и тем подобни. Те го направиха организирано. Да, те са организирана престъпна група, която 4 месеца ми трави живота. Освен скриншотовете, има и достатъчно свидетели във Фейсбук, а и самия Фейсбук пази материалите, с което е доказано и може да бъде доказано във всеки един момент какво се случва. Да, аз съм опозиционер. Да, аз съм срещу това правителство. Да, аз съм срещу тази Добре, че пуснах жалба, добре, че това беше разпореждане на окръжен прокурор официален и той е там, където му е мястото. Той ще си каже защо, Байван ще каже откъде познава прокурора, Нико ще каже откъде познава съдиите и всеки ще каже какво знае и защо го знае и защо продължават да ме заплашват и какво в крайна сметка искат от мен. Какво не им харесва? Като нещо не им харесва, те слагат един дилейт и приключва всичко. Какво искат от мен тези хора? Това са 4 месеца.
Дали съм болна или не? Защо говоря така? Да, така говоря, аз не плача. И на никой няма да седне. Опита да ме шантажира с едни лекарства. Защо? За да му правя зъбките ли? Аз не само, че няма да му правя зъбките, а те повече никога няма да му поникнат тия зъбки. Защото трябваше да знае къде отива и какво прави. Значи той е направил една жалба. Номер на жалбата е 15, после как беше, забравих името. Чакай, че имам. Търся сега. После, ако трябва, ще го кача тук в лайфа. Аз и Денис сме организирана престъпна група. С кое ние сме организирана престъпна група, да попитам аз? Някой заплашихме ли? На някой нещо извадихме ли? На някой нещо казахме ли? Какво направихме ние? Ти си ми купил лепенки. Ми купил си ми, защо да не ми купиш? Нима той иска на него. Няма да направя лайв специален за него никога, не. За него ще направим лайв някой от водещите телевизии, за да стане още по-известен, за да се срамуват и родителите му, и децата му, и абсолютно всички. Защо когато аз поисках многократно от неговата сметка, по която да преведа парите, той ми каза: дай ми трите си имена, дай ми точния си адрес, дай ми банковата си сметка. Че кой е той да му ги давам аз тия неща? Какъв се явява той? Аз не съм сигурна, че той е платил тия лекарства. Аз не съм видяла. Откъде да знам? Той веднъж искаше да ходя да дам дарения, защото бай Иван лично той ми каза да отиде и да дари пари в църква. Ти го помниш това нещо, нали така? Да. Той го написа даже. Астрологката, която взимала пари. Астрологката, която взимала пари. С Свилен Радев, това е мой проблем. Това не е проблем на никой от Фейсбук. Това е дело, което в момента И защо си мислите, че това ще остане ненаказано и безнаказано? И защо си мислите, че аз няма да си търся правата? Ами да, то е обвиняем. То е обвиняем по това дело. Много е лесно. Ама много е лесно така. Хващаш някой и го плюеш. Кои са тия женички там? Кои са тия женички около него? Кои са тия мъжленци около него? Разпространяването на лична информация противозаконно. Да, точно така е. Аз не мога да ги оставя нещата. Откъде на къде любовницата на Свилен Радев ще извади дело за изнасилване на дъщеря ми, което е гледано при специален режим, защото тя е била малолетна. Откъде на къде? И Цеца ще го разпространи из целия нет и го препращаше цял ден. Каква майка съм аз? Ма коя си ти, за да ме питаш аз каква майка съм? Значи за мен е ясно, толкова злоба и толкова омраза, концентрирана на едно място, е мотивирана. И тя е мотивирана по някакъв начин. Дали това е финансови средства, дали това е някаква услуга, дали това е начин на влияние, няма значение. Днес Гартен с всичкия си ъгъл излиза и казва: Дарина ми обещава, че ще направи всичко във Варна, за да те смачка. Кой ви каза, че тия дела остават във Варна? И кой ви каза, че за тия дела аз няма да дам такава гласност, че свет да ви се вие тук из целия Фейсбук и въобще изобщо в целия ви живот? Кои сте вие да ме съдите? Вие познавате ли законите в тая държава? Която изнудва хората за пари. Его, Ертен е на социалки, иска да си направи зъбите,
бай Вани, той е на социалки и така. Как ще стане тази работа? И тия женички да вземат, да отидат пък нещо друго, да почнат да се занимават. Аз не мога да си представя, просто не мога да си го обясня това нещо. Да отидеш и да плюеш някой без да го познаваш. Гергана никога не била да се обаждала в 4 часа. Изобщо не. Дали Фейсбук и пас тия неща, бе, света? Аз казах на мъже да иде да я провери месенджера и социалните мрежи, да види кога не се е обаждала в 5 часа. Ама има и още нещо. Не само това да провери, да види колко съобщения е изтрила. Но аз на бърза ръка всички съобщения от нея, преди да я блокирам, аз ги снимах и ги пратих и съхраних там, където трябва. Защото тя ми поставяше условия да не контактувам с теб. Къде сме, бе? Губи се. Тук си. Да. Тук съм, бе. Ами да, това са хората, които участват в момента в една много сериозна група, едно много тежко мероприятие. Значи, Дарина, не съм била болна. Тя докторка ли е? Да, има доктори, има комисии. Всички могат да проверят, да видят кой е болен, от какво е болен и как въобще изобщо това, целият този психически тормоз се отразява на моето здраве. Аз, Дарина, нямам какво да я съда. Тя няма пари. Аз държавата ще я съда. Това е. И нея, и всички останали. Натам върват нещата. И там ще приключат. 5 въпроса имам изпратени, на които трябва да отговоря. От кога го познавам Ертен Мюмюн, как съм се свързала с него, дължа ли му лекарства, какви лекарства ми е изпратил, участвам ли в кампания за набиране на средства, пълни простоти. И последния сега не си го спомням, ако искате мога да ви го пусна да го видите. Маймунчо е изпратил лъжлива информация. Естествено. Шантаж. 3 месеца. Дъщеря ми. Аз. Други хора. Дай сметка. Той не дава сметка. Всичкото е било шантаж. Той ще ме шантажира по този начин, за да му отделям аз вниманието си и за да се занимавам с него дълго време. Това не може да се случи. Това просто не може да се случи. Атаката срещу мен е от изключително високо място, в смисъл, че тя преминава даже, и имам и такова съмнение, през политическа партия, с която са правени избори. И Радев е участвал. И ако и това нещо е намесено, значи ще стане, ама големо мазало ще стане, разбирате ли? Не може това да просто има лимит. А злобата се прояви от 28, откакто всъщност е излезнало едно решение за прекратяване. Беше забъркал още 2 човека. И един човек, с който аз съм приключила търговските си взаимоотношения отдавна. Да, не съм си събрала всичките средства. Оттам няма значение. Вече съм ги забравила. Пито платено. Не ми пука. Виси там някакъв имот, който дали ще го продадат, дали няма да го продадат, няма значение. Аз съм си изпила част, ама и него го напъхали вътре. И извадила и изтипосала документа. И човката стои и тя си мисли, че аз не знам откъде е този документ. Слушай сега. Герганчето е тук и мъже и сигурно гледа. Обясни му Гергана как си гледа детето. И после аз съм бил казвал лъжи. В 4 часа посред нощ ми е звъняла на мене, детето пищи. Аз си казвам, успокой го, бе, какво става, защо, какво се случва. Тя се обръща към мене, разбира се по месенджер и казва, ми видя една пеперуда и се изплаши. Това дете няма абсолютно никакъв, как да кажа,
Никакъв режим. Абсолютно никакъв режим. Да, тя ми е звъняла, аз пак повтарям. Чата, преди тя да изтрие определени изречения, аз съм снимала абсолютно всичко. Даже на теб съм ти го пратила целият чат. Обвиняват ме, че Майя Дакова, мисля, че беше ми била плащала тока и това съм ти пратила цялата информация като чат, защото тя не ми е платила тока никога и една стотинка нямам изпратена за каквото и да било. Значи за тия всичките обвинения стои Бай Иван и Цеца. Те защо го правят и как го правят, аз не съм човека, който да им изиска в момента обяснение. Има място за това и там те ще си дадат обясненията. Няма да оставя никой така. Добрината я благославям и давам всичко за човека, който е добър и който е емпатичен и който има отношение към другите. Злината я наказвам. Това е. Не може ти да ми се правиш на поп и да съм била. Докажете, че съм луда. Си на длани, вие ръбате и ръпате. Точно това правите. Точно това правите. Царя. Да, джуджета носеха великан, затова всичко се провали в тая държава. Точно сега правите. Едни плебеи лапат колос, дъвчат и не могат да се наядат. До кога? Не могат да останат така нещата. И не съм ги оставила изобщо. И Байван да каже, вика ли в шведската полиция, какви обяснения е дал, какво е казал там, да излезе и да си каже в лайф, не да прави такива лайфове, от които хората да му се смеят. Да си признае. Някой иска аз да сбъркам, няма какво да сбъркам аз. Няма къде да сбъркам. Какво съм била правила, как съм го била правила, що съм го била правила. Те ще ме върнат назад във времето, когато аз съм изнасила зърно. Чакайте бе, кои сте вие бе? Какви сте вие? Аз може да съм изнасила зърно. Ма покажете на Бай Иван Чершафа бе. Покажете на Бай Иван какъв престъпник бе и какво е направил. И какъв офицер е той бе. Това достойно поведение ли е за един офицер? Който хване той да го яде. Да лъжа, че се познава с Петко Сертов, да разправя, че е разузнавач. Кой е Бай Иван? Престъпник. Алкохолик. Съден в Швеция. Значи в България могат да осъдат, ей така, без да си е направил нищо. Дали всичките го знаете това нещо? Ама в Швеция, за да те осъдат, значи много трябва да си изгазил лука. Не бе, той е чист като момина сълза. Да, чист е, много. Ма той вика вече е чист. Той си намерил никой да го защитава. Никой, който не може едно изречение да върже, в който липсва всякаква логика. Никой, който излиза като поп, като готвач, като убиец с пушка, нали? Той ще ходи да убива Дана от Совизо и го пише. Пише го. Така ли бе, Нико? Той Господ затова не ти е дал деца, бе, Нико. Пише го. Това нещо го пише. Не, ама той вика сега, в България имам 2 деца, еди къде си имам 2 деца. Да, има. И като се събуди, целият потен и краката отвити. Да, има го. Другия път. Целият потен и краката отвити. И тази жена още в деня. 2 деца, ама тя същевременно не можела да има деца. Как става ця тия работа? Уж родила 2 деца, пък после викам, ние пробваме, ама не може да имаме деца. Сега родила ли е, не е родила да ти майката лъжлива? Ня, тук Николай Бончев продава голф. Штракни го да не продава голф. Тук купуваме само S-класи и Peugeot.
3008. Другия коли не купувам. Николай Бончев некъв. Продавам голф. Да си пуснам обявата на друго място. Всъщност, да, на Дарина на страниците имаше такова нещо. Тя продаваше голф. Оня дан. Или джанти. Ха! Добре, чакам тайта. Тук съм. Приказка. Трябва да знаеш, като правиш нещо, защо го правиш и въобще какви сте мотивите. От 28 октомври мотивите са жестоки. А да не коментирам точно деня, в който се качи и въпросното съдебно решение на 44-ти състав за изнасилването на дъщеря ми. Тогава делото е гледано под специален режим. Това е. С какво право се изпраща, с какво право се... И ще ми обяснява Цецка, че лично тя го е намерила. Ти откъде знаеш имената на дъщеря ми? Ти да ги знаеш изобщо тия имена. Ние с тебе никога не сме говорили. Аз знам много добре кой го вади това дело и от кога го вади, и от кога го размахва. И защо го прави? Аз искала ли съм това нещо да се случи с моята дъщеря? Вие деца имате ли? Вие знаете ли утре какво може да им се случи? Месеца. Ако може да ме смачкат, много добре знае от какво съм болна, знае какво е здравословното ми положение. Съди всяко едно нещо подлежи на обяснение. Няма да ви остава. Коледен подарък съм ви приготвила, запомнете го. Ще ми праща той Дарина. Що не влезе той в Конституцията в чата? Откъде на къде? Той винаги се качва на раменете на жените си. Да. Той винаги, аз без да искам, Беля, направете ми какво да направя? Има една много специфична така, какво да направя? Той е невинен, бе, той винаги е невинен, бе. Той е на боя от Девня. Той е невинен за много неща. Той е репресиран от комунистите, бе, хора. Как е репресиран този човек от комунистите, крадец? Трябва да свършваме лайфа. Това е положението. Айде, звънкай ми после. Казвам чао от мен. Благодаря за вниманието. На всички, на които не съм харесала, съжалявам. Едно копче ми изтривате. А на всички, които съм харесала, до скоро. Обичам ви и хубава вечер на всички.